Димитър Димитров след турния успех във Враца, но сладка победа, господин Димитров, коментарът ви за срещата. Ами какво да ви кажа, спечелихме матч, който абсолютно не заслужавахме да го спечелим. Може би го спечелихме на базата на шанса и на късмета, който имаше в днешния матч. Нашите футболисти не можаха да се нагодат към заледения терен. И ако трябва да бъда честен, можехме да го загубим и то съвсем резонно можехме да го загубим този матч. Хубавото е, че успяхме така с майсторството на дуалното на Мартин накрая да спечелим. Най-важното от цялата история е, че спечелихме тези точки и минахме без контузия. Наистина на тежък терен, каква може би да кажете, каква беше причината първото по време, доста трудности в играчите на Берое? Ами терена беше много заледен в началото, ние се наложи преди мача да ходим да купуваме стоножки, такива маратонки с много бутонки. Започнахме с него, с един момент първи слово горе на терена се размекна, започнаха много да се пързалят, тръгваме да с други сбулки да сменяме. Просто целият матч ни стояхме като, как да кажем, на кокили стояхме на терена, нямахме никаква стабилност, докато отбора на Бокиници се адаптира много по-бързо и много по-добре стоеше от нас. Няколко думи да кажете все пак за Камбуров, доволен сте, че се върна в Берова и така? Доволен съм, разбира, след като Мартин искаш и пожелава да си прибере, не се е чувствал щастлив там, искаш и при нас, ние бяхме така с удоволствие да го приехме, защото знаем, че той е човек, който ще помогне и на нас, и ние ще помогнем на себе си, така че нещата са вземни. Добре, и може би финално следващата седмица домакинство на Славия, на какво ще наблегнете, не направихте ли промените? Ще трябва да променим доста неща, ако искаме да печелим и да играем добър футбол, така какъвто всички искаме. Днешния матч не трябва да го пропуснем. Може би това не е най-слабия матч, който за голямо удоволствие спечелихме обаче. Благодаря.